предполагам, че и се чуваме нормално с него. Чуваме ли се, Тома? Аз чувам прекрасно. Да, и аз те чувам нормално. Две са важните теми, според мен, във връзка с днешните събития около министъра на околната среда и водите. Ще те изчакам да си успокоиш телефона и да влезеш в... Да. Пада батерията му в... А, и трябва да го включиш. Давай. Аз ще го включа. Ако си добре, намеря, къде е. Давай. Добре, така, значи, две са според мен важните теми във връзка с днешното... Сега, първо, според мен некоректно от медиите казват, че Нено Димов е арестуван. Той не е арестуван, той е отведен, задържан. Да, задържан по закона за МВР, което е малко по-различно от арест. Доколкото аз съм запознат с проблематиката, с темата на задържането на арестите, това означава с много голяма вероятност, че срещу него все още няма повдигнато обвинение. Тоест, ние с теб ще разсъждаваме в чисто хипотетичната сфера, без да търсим вина. Разбира се, това не означава, че няма да търсим политическа отговорност, защото политическата отговорност е нещо различно от наказателната отговорност и наказателната криминалната вина. Но две са важните неща според мен. Язовира, студена, пернишката вода и разследването на италианските служби, свързано с експорт на италиански отпадъци, които са обявени за едно, пък всъщност се оказва, че нито са органични, нито са безвредни и че в голяма част от тях има много вредни и отровни вещества. Първо ти предлагам да поговорим за водите. Моята скромна хипотеза беше, която в няколко контракоментара съм обсъждал и съм коментирал, е, че вината, отговорността, политическата отговорност и обществената отговорност или вина може да се търси най-малко от три институции. ВИК Перник, която е 51% собственост, т.е. с мнозинство се контролира от регионалното министерство, госпожа Аврамова, самото регионално министерство и Министерство на околната среда и водите. Искам и се ти като един от... Извинявам се само. Дай въпроса... ми 20 секунди, защото и външната ми батерия спада катастрофално. Дай ми просто възможност. Окей, изключи се, ще те избера след 30 секунди. През това време ще припомня на хората, които гледат, какво сме обсъждали до сега с другите събеседници. Изключвам те, включи си телефона и ще избера пак. Приятели, много се извинявам за техническата грешка. Проблем, Томата трябва да си включи телефона да се зарежда. Искам да ви припомня с няколко изречения, преди той да отново да е способен да разговаря, т.е. да си включи телефона да се зарежда, няколкото неща, които сме коментирали с вас. Казах го вече с няколко изречения. Първо, регионалното министерство. Второ, околната среда и водите министерството. И трето, ВИК Перник. Това са трите основни, които са много тясно свързани, поне в моите преценки, много тясно свързани с отговорността за това водата на язовира, който също така е обект от национално значение. Тоест, би трябвало да бъде под особената грижа на ДАНС, или не под особената грижа, но под особеното специфично и специализирано наблюдение на ДАНС, тъй като е един от обектите с национално значение. Сравним в моите разбирания с партийния дом, т.е. новата сграда на Министерството на Народно събрание, с Министерски съвет, с президентството Дондуков 1 и Дондуков 2, сравним с обекти като АЕЦ Козлодуй, например, и други подобни обекти, които са също така от национално значение и са обект на по-специфични охранителни мерки. Готов ли си, Тома? Включи. Окей, приятели, ето го, Томата отново. Можеш, ако искаш, малко да се центрираш, докато аз ти задам въпроса. Това са трите институции, които аз мисля, че са отговорни, политически и обществено отговорни за кризата. Някой го нарича дори хуманитарна криза. Аз съм склонен да се съглася с това твърдение. Но ми се иска ти като човек, който според мен достатъчно добре познаваш проблемите, да опишеш йерархията. Какво точно се случва с един язовир, който водоснабдява един областен град, какъвто е Перник, в който живеят... Не знам колко, не съм сигурен, ти сигурно знаеш колко, но десетки хиляди, колко? 80 хиляди, да, души. Общо мисля, че става дума за над 200 хиляди души, които черпят и ползват водата от този язовир. Каква е йерархията, административната управленска йерархия? Намесва ли се, примерно, басейнова дирекция? Какво точно се случва от стената нататък до кранчето на чешмата на всеки перничанин? Може да се стовари върху нас, всички българи, и върху жителите на Перник специално, може да се стовари само след 10-15 дена. Отговорността за водата в Студена е ясна, тя е на министъра на околната среда и водите.
Студена е един от така наречените комплексни язовири, които са на лично разпореждане на министъра на околната среда и водите. Той всеки месец разписва кой може да ползва, колко вода може да ползва и за какви цели. Това, което аз мога да кажа на базата на информацията, която анализирах, е, че Министерство на околната среда и водите, специално министъра на околната среда и водите, проспал кризата в Перник. Проспал е много ясно, защото когато се сравняват дългогодишните данни на стоежите в язовира, имайте предвид, че то не е свързано нито с количеството валежи, които има, нито с снеготопенето, доколкото язовира е на един съд, който се управлява ръчно. Нали? Да. Ти можеш да имаш много води да се извалят, но ако го изпуснеш язовира, той просто няма да има вода. От тази гледна точка, какво се случва с язовира е отговорност на министъра. Министъра към настоящия момент има три действащи разрешителни за водоползване от язовира. Това е на ВИК Перник, който има право да ползва вода за питейни цели и вода за производство на електроенергия, и на две предприятия, които имат право да ползват вода за промишлени цели и за охлаждане. ТЕЦ Перник, промишлени цели охлаждане, и Стомана Перник, само за промишлени цели. Трябва да знаем, че тези предприятия са в пълното си право да очакват вода от язовира, след като им е издадено подобно разрешение. Вярно е, че за Стомана Перник разрешението свършва, съгласно данните, които е публикувала басейновата дирекция, декември месец, миналата година, 2019 година, им изтекло разрешителното на 31 декември. Но те, и специално ТЕЦ Перник, има пълното си право да очаква вода от язовира, макар че в него няма такава. Тоест, след като веднъж си го разрешил едно подобно водоползване, не можеш да го спираш достатъчно дълго, без да понесеш икономически последици. Да. Това, което се е случило, че още през миналата есен има индикации, че количеството на водите се различава сериозно от средно претеглените за последните 10 години. Някъде септември-октомври месец миналата година започва да се движи с около 10-15% по-ниско количество на вода, което се задържа. След март месец, когато обикновено се очаква снеготопенето и валежите да докарат повече вода в язовира, всъщност не се случва пика, и това всъщност води до кризата. В март месец е трябвало вече да звънтят едни червени лампи, да светят червени лампи, да звънтят аларми на министъра на околната среда и водите, че нещо се случва в язовира и трябва да е много внимателен. А към юли и август трябва да е било ясно, че този язовир е празен и Перник ще има проблеми с водата за пиене. Министъра се е произнасял по отношение на водите. Тогава е заявил пред Народното събрание при актуално питане от настоящия кмет, че гарантира, че до края на декември 2019 година ще има вода за пиене в язовира, и всъщност той го осигури. Т.е. до декември месец, макар и с режим, вода имаше. Въпросът е какво правим януари и февруари до март, когато се очакват новите. Това, което каза в началото, някои души се оплакаха, че 10-15 секунди не е имало звук. Това, което ти казваше, че е напълно възможно през януари, да, сега, нали, в момента, да свърши водата така, че да няма изобщо вода в Перник. За това ли говориш в момента? Да. Това е абсолютно възможно. Това го каза и кметът. Той сподели, че скоро време вече няма да могат да ползват чрез кулата, а чрез изпускателя. Там трябва да се прави байпас към пречиствателната станция, но говорим вече не за чиста вода. Говорим за една силно замърсена, която и в момента е силно замърсена. Един от моите колеги живее в Перник и аз получавам актуална информация какво е качеството на водите там. Той сега не е годна много за пиене. Никой не го коментира това, но това е сериозен проблем. Водата, качеството на водата. Тя не става за пиене, но поне става за хигиенни нужди. Да. Въпросът е дали ще има за хигиенни нужди през февруари месец. Разбирам.
Правилно ли те разбирам, че според теб основният отговорник, за сега политически и административен отговорник, който управлява този процес, е именно Нено Димов, екоминистъра. Защото чух, примерно в негова защита, да речем, господин Харизанов беше развил една теория, че в едно от своите участия сутрешни, че едва ли не министъра не може просто е така да забрани да не разпише тези квоти, за които става дума, защото тогава едва ли не ВИК-то, нали, щяло да почне да играе на контра, ето ние искаме, имаме, пък министъра не дава вода и така нататък. Тоест, твоята интерпретация на този казус, той ли е конкретният отговорник, от който зависи, и може ли той просто да каже, тази квота не е достатъчна, няма да стигне, водата ще свърши и аз не я одобрявам, не подписвам, не разрешавам черпането на такъв обем вода? Категорично, това е, съгласно закона за водите, функция на министъра. Той може да го направи, стига да е мотивиран, може да откаже, вече го е правил, сега го е направил отново, т.е. никой не оспорва възможността му да откаже, независимо, че има е издадено разрешително за водоползване на Стомана или на ТЕЦ Перник, нали, той може да откаже да им отпусне вода. Но всъщност по-големия проблем, който според мен не е само в язовир Студена, това е контрола. Както да се разбра, нито на входа, нито на изхода към трите потребителя имаме контрол на количеството вода, което изтича. Тоест, държавата е разрешила примерно 4 милиона и половина кубически метра годишно да отидат за ТЕЦ Перник. Но никой не знае отиват 4 милиона, 400 хиляди или 40 милиона. Просто защото държавата не си е сложила измервателен уред там, където водата отива към съответния потребител, нито има кранче, с което да затвори тази вода да стига до там и да го регулира по някакъв начин. И това също е в отговорности на министъра. Закона за водите много ясно казва, че отговорността върху контрола на потреблението на води и начина на тяхното използване от комплексните язовири е на Министерство на околната среда и водите. Съответното министерство се ръководи от министър. Добре, разбирам. Този казус има според мен и най-малко две политически измерения. Първото е, стана ясно, че по време на предизборите, малко преди изборите, не са предприети мерки срещу кризата, което би означавало най-вероятно въвеждане на режим, именно от страх да не бъдат загубени изборите. Това е първия ми въпрос. И втория въпрос е, някъде в медийния поток мина информация, че едва ли не Метал Перник, този металургичен завод, едва ли не заплашили, че ще се наложи да изместят производството оттам, ако нямат вода, което е логично, чисто технологично, но това не е ли също форма на изнудване? Ето, ние ще затворим завода, това означава стотици, вероятно хиляди безработни. Как би тълкувал тези два казуса? Отказа да се предприемат мерки преди изборите и евентуалното, аз го тълкувам като изнудване, ако няма вода, ние закриваме и оставяме хора на улицата. Значи, трябва да отчитаме, че това, което беше публикувано като писмо от ръководителя на ВИК Перник до кмета, до председателя на Общинския съвет... За Витанов говориш? Да, е в политическата отговорност на председателя на Общинския съвет, на общинските съветници, тогавашния кмет, госпожа Церовска. Тоест, Витанов си е свършил работата, Общинския съвет не, в Перник... Не, това не е работа на Витанов. Витанов установил, че водата, която остава в язовир Студена, вероятно няма да стигне, и той информира съответните органи. Всъщност това не му е работа. Не е негова работа да контролира какво количество вода има и доколко ще стигне. Нали? Това е работа на министъра и министерството. Да. Той е свършил тази дейност. Защо перничани си избраха същите общински съветници, вече те трябва да си зададат този въпрос, защото аз, без да съм от Перник, само защото имам колега, който живее там и следя групите в Перник, знам от август месец за сериозния проблем с язовир Студена. Значи юли, август месец бяха първите притеснени постове във фейсбук групите на Перник за изпразването на язовир Студена и никой не реагира тогава. Тоест държавата, нито общината, нито общинските съветници, никой не реагира на това, което се виждаше още тогава. Дали, за съжаление, всички реакции, които се случиха, бяха доста силно закъснели. Да.
Изнудването за метал, на стомана, да. Стомана, не метал, стомана, да. Да. Стомана Перник има позволително за ползване на води. Той изтекло. На 31 декември миналата година, 2019 година, изтекло. Т.е. те в момента не могат да изнудват. Въпросът е друг. Въпросът е, че и за стомана Перник, и за ТЕЦ Перник, за тях е по-изгодно да ползват води от язовир Студена. Те имат съществуващи мрежи, които да им носят вода. Водата не изисква особено електричество, за да стигне до тях. И тя е с питейни качества, много по-чисто, отколкото това, което биха могли да ползват от язовир Пчелина. Имало е. Тоест, това, което казваше, че стомана Перник имат алтернативен източник на вода. Могат да работят и без Студена. Правилно ли те разбирам? Има ли са. Тя не функционира в момента. Алтернативната възможност трябва да се възстанови. Има ли са възможност да ползват от Пчелина, но тя е преди повече от 15 години е престанала да съществува с унищожаването, извинявам се, на самата мрежа. Да. Тъй, че те ще трябва да си осигурят вода, както и ТЕЦ Перник, те просто не могат да съществуват без вода. Естествено, ако ТЕЦ път ще спре, извинявам се. Да, аз ти благодаря, че прие поканата, въпреки че знам, че си малко болен в момента. Общо взето напоследък разговарям основно с каращи зимни такива простудни заболявания хора. Продължавай. Ще остане Перник без топло, освен без вода, ще останат хора без работа. Нали, трябва да се мисли и за икономиката, но трябва и те да мислят за себе си, т.е. да започнат да инвестират във възстановяване на тази система за водоснабдяване от язовир Пчелина. Просто защото язовир Студена няма вода и няма да има вода за тях поне още 4 до 5 месеца. Добре. Също това е нещо, което може да се направи спешно, за да се запазят тези работни места и да се запази топлото в Перник. Понеже, пак без да съм специалист, но слушайки това, което се коментира в публичното пространство, аз разбирам, че този язовир е с годишен цикъл, т.е. пълни се през пролета, изпразва се до следващата пролет, пълни се пак, общо взето така. Въпросът ми е, особено в контекста на, гледах един много добре направен репортаж, хронологичен, как точно изчезва водата от язовира на Ахчиева, в там нейното предаване. Въпросът ми е такъв, защо се случи това нещо сега? Какво нещо се промени, така че точно в миналата вече, 19-та година, водата изведнъж да изчезне, при условие, че нещата очевидно са били така заварено положение години наред? Разбираш ли ми въпроса? Да, трябва да отчетем, че има целенасочени действия. Тоест, за да я няма водата, тя трябва да изтеква. Тя няма как да се изпъти. Трябва да отчетем, че 2019 година не е от влажните години, по-скоро от сухите. Нали, това се вижда и при съседните язовири. Да. При язовир Дяково. Аз публикувах едни графики за сравнение. И при язовир Дяково водата намалява. Но количеството, което природата е дава, не е такова, че да доведе до изпразване язовир Студена. Много просто, то се изчислява елементарно на плюс-минус. Някъде през годината едни 13 милиона кубически метра вода просто са се изпарили. Дали са се изпарили във въздуха или са изтекли неоторизирано, но те ги няма. Тези 13 милиона кубически метра просто ги няма. И ако не бяха се изпарили или изтекли, в момента Перник нямаше да има проблем с водоснабдяването. Защо се е случило? Казвам, че това се е случило от октомври 2018, но особено значимо от март, април, май, юни, когато са силните месеци за напълване на язовира, да. Мога да кажа тези, които са управлявали самото изпускане, а в случая това е ВИК Перник. Ето тук вече се намесва отговорността на ВИК Перник и на министъра на регионалното развитие като принципал, основен собственик на дружеството. Това би било изцяло валидно, ако приемем, че е изпускан по нестандартния, по регламентирания начин, т.е. през там клапаните, стената и така нататък. Но, примерно, от дейността на вода за Перник, в момента не мога да се сетя името на този инженера,
както и да няма сета в момента, излезе ми от главата, виждаме, че има много такива нерегламентирани кранове, разбити тръби, за да тече водата в друга посока. Тоест, тези страничните неща, кранове, които не са регламентирани, счупените тръби и водата изтича в друга посока, те могат ли да допринесат за източването му или в такива мащаби може да стане само през контролирано изпускане от страна на ВиК Перник? Значи, аз съм далече от... Мислите, че някой нарочно е тръгнал или да троши тръби, за да може да изтича водата. Нито пък съм... Вярвам, че може до толкова да се влуши състоянието, че в рамките на една година да имаме такъв срив. По-скоро бих заложил, че просто реката е била уводнявана малко по-интензивно от необходимото. Каква би била целта на едно такова уводняване на река? Моля? Каква би била целта на едно такова изкуствено уводняване на река? Не е екологична целта. Тоест, министърът разрешава и определя количествата, които се използват за уводняване на реката. Те са също определени от министъра и те, ако бяха спазвани, нямаше да имаме такъв недостиг. Явно е била уводнявана малко повече. Но за каква е целта, вече трябва да отговорят съответните органи. Това е вече работа на прокуратурата. Така, ще го преформатирам въпроса, парафразирам. С което вероятно ще издам, че не познавам добре географията на този регион или икономиката на този регион. Няма да го крия, така е. По тази река има ли някакви обекти, които предполагат, изискват по-пълноводна река, примерно станции, някакви за риба и така нататък? Не. Вариантите как се използва, за да може да теца под... веца... Да. Под язовир Пчелина да работи повече, не е реално. Нали, самия язовир има достатъчно вода, той се бира от други източници, т.е. няма го елемента на някакво стопанско използване на водата. Не е с цел, примерно, да се произвежда ток. Няма публични данни за някакво стопанско използване, което да ползва. Да, вероятно, защото Министерство не е оказало контрол, повече вода е отишло към стомана Перник. Те дали се е ползвали, не се е ползвали или е стичала в реката, няма никакво значение. Проблемите там са, че всъщност е едно сериозно безхаберие, когато гледам репортажите за състоянието на Палакарийската деривация, за състоянието на Владайската деривация, т.е. независимо, че са виждали оператора в ВиК и Министерство, че няма вода, те изобщо не са се заинтересували, идва ли вода от Владайската деривация, идва ли вода от Палакарийската деривация, колко вода идва. Това просто не е вършено. Това показва едно безхаберие, не би го нарекал някакво целево действие, това безхаберие. Добре. Тогава, ако говорим за безхаберие в такъв мащаб, че да се източи водата на един 80 хиляден град, захранващ още вероятно близо общо около 200-250 хиляди души, тогава това безхаберие, според мен, изцяло попада в категорията престъпна небрежност, престъпно безхаберие. Да, аз бих казал, че вероятно прокуратурата ще търси подобно решение за престъпна небрежност. Ще търси подобно решение, означава ли, че това е единствения вариант или може да има и други по-сериозни, по-тежки престъпления? Пак казвам, ако това е обект от национално значение, какъвто очевидно е, след като ДАНС са проверявали дори костюмите на водолазите през 2016-та, мисля, че беше при ремонта на стената, и изведнъж се оказва, че просто някакви некадърници, нали, според тази версия, не знаят какво правят и са забравили да спират кранчето на чешмата, грубо казано, и от това, нали, 200 000 души остават без вода. Разбираш ли? Да, значи... Не бих, аз не мисля, че има целево действие. По-скоро действително безхаберие, то престъпно безхаберие. Сега, да считам, че някой е решил да сваля правителството на Борисов през март месец миналата година и за това чрез своите политически приятели е натиснал оператора във ВиК да изпуска водата равномерно. Нали, това е прекалено... Да, това е и удобната и за Борисов теза. Те вече от ГЕРБ лансираха тази теза.
По-скоро тоест... за мен е, когато, тъй като следи останалите процеси в област околна среда, бих казал просто, че е безхаберие. Тъй като ситуацията в останалите сектори с отпадъци, и с природа, и с въздух, навсякъде показва една некомпетентност, едно неразбиране. Прословутата дълга скамейка на премиера. Дълга резервна скамейка. Тук коментираме даже само министрите. Значи, тук коментираме вече некомпетентност, която е слезнала много ниско надолу. Аз мога да кажа, че съм от може би 20 и повече години в различни времена член на Висшия експертен екологичен съвет. Да, да, да. Първо като представител на министерства, после като гражданин, накрая като експерт. Преди можех да говоря спокойно, да използвам латински наименования в експертните съвети и се надявах да ме разбират мнозинството от хората. В момента вече се въздържам. Тоест там в целия състав едва ли ще има един или двама човека, които да разберат какво казвам, когато говоря за растения и живот. Викаш, по-ше има лесно да... По-ше има лесно да прочитат пародии на такъв текст на Мицов за Нойзи, отколкото да те разберат какво казваш. Да, тъй че това е ситуацията, компетентността в държавния орган е намаляла силно и от това следва и лошото управление, следват множеството наказателни процедури, накрая следват такива хуманитарни кризи, каквато в момента аз се определям като хуманитарна криза. Да. Аз съм от тези хора, които възприемам съвсем сериозно и съм силно притеснен, че нито управляващите поне не виждам, нито медиите се интересуват от това какво ще стане след 15 дни. Да, реалните измерения. Да. Да не говорим, че ако се проточи периода и излезе извън студените зимни месеци и вече навлезе в по-топлите, тогава със сигурност измеренията ще бъдат и хуманитарни. С това съм абсолютно съгласен. Направихме си труда да проверим с Петко Ковачев какви планове има за подобни действия. И в държавните, на държавно ниво няма. Тоест, държавата не счита, че това би било проблем, ако някое населено място остане без вода. Но проблема е, че даже в община Перник, която до сега е имала достатъчно много случаи за режим на водата, това не е оценено като проблем. В тяхния план за реакция при кризи, липсата на вода е даден с малка вероятност и с ниско значение. Тоест, отново става дума за безотговорност и безхаберие. Да, а този план някой го е разработал, този план е приет от общината и от общинския съвет и всъщност е независимо, че са от градовете, които доста често са минавали през тези кризи. Аз спомня, когато приемахме плана за управление на природен парк Витоша, 2003 година и правихме обществените обсъждания, тогава те отново бяха в режим 8 часа има, 16 часа няма. И тогава вече мисля, че Апостолов се казваше кмета, понесе отговорността да понесе охулването на жителите на Перник, че не разреши възстановяването на две населени места около на брега на язовир Студена. Но той пое така тази отговорност и в момента ги нямаме тези населени места, защото ако ги имахме, само теклите замърсени води, които биха се стичали в язовира, тази криза щеше да бъде започнала някъде към август месец. Още по-рано, да. Добре, за да приключим темата с водната част от нашия разговор, съгласен ли с оценките на други кметове, които също напоследък проговориха, че едва ли не предстои в други точки на България подобни, айде, нека не са кризи, но подобни проблеми с водоснабдяването? Първо и второ, за София имаш ли информация как стои въпроса с София? Съгласен съм, че ВиК-то навсякъде има проблем. Тоест, навсякъде... Водоснабдяването и канализацията е проблем в България и то сериозен проблем. Съгласен съм, че управлението на водните ресурси не е най-доброто. Защото Ботевград могат да се оплакват от риска и те да останат без вода, но трябва да знаем, че и онзи вец на Златев, той също работи законно и на него е предвидено съответното количество вода.
Тоест, когато са издавани разрешителните за водоползване, когато се издават разрешителните за строеж на вецове, никой не мисли какво се случва, когато вода няма. И тъй като частният бизнес винаги има интерес да си гарантира инвестицията, която трябва да произвежда, съответно общественият интерес винаги ще бъде поставен под риск. Ето, ти ме питаш за София, днеска ми се обади един човек, който следи въпроса с строителство на вецове, край водохващане, които се ползват от София за питейни води. Той каза, там в Варива планина веца на Златев и там е на Златев, е построен в санитарно-хранителната зона на водохващането, която кара вода до София. Ще го проверя, случая да го знам. Господин Луков, ако го гледа в момента, ще се опитам да разбера каква е ситуацията. Това, което виждам, не съм видял в язовир Бели Искър, но това, което получавам като информация, е, че там количеството вода не е особено голямо, но това може би се дължи на неизпълнения ремонт, който тази стена се нуждае и то се нуждае от дълго време. Знаете, големите скандали, опита да се прехвърля собствеността от областен управител към ВИК и тъй нататък, защото никой не иска да се захване с този ремонт. Но трябва да отчитаме все пак, че слава Богу, язовир Искър е основният източник на питейни води за столицата и той е в добро състояние, поне това, което видях преди един месец, беше в състояние, което може да се очаква, че ще гарантира водите за столицата, но и там имаме проблеми. Имаме проблеми, всеки, който може да обиколи язовир Искър, ще види едни сгради, построени почти по целия бряг, които заустват в питейната вода на столицата, които не трябва да са в санитарно-хранителната зона пояс 1, които трябваше да бъдат махнати и вместо да бъдат махнати, те се увеличават постоянно и тук трябва вече драконовски мерки. Разбирам. Драконовски мерки в цяла България по отношение замърсяването на източниците ни за питейни води и определянето на санитарно-охранителните зони. Може да кажем, че от 2001 с наредбата за определяне имаше срок до 2010 всички санитарно-охранителни зони да бъдат определени. Почти никой не го е спазил от големите потребители и ВИК-та, защото казаха много сложно, много скъпо, няма как да ги определиме, няма как да ги компенсираме хората за ограниченията, но това, което се случва в момента в Перник, трябва да го имаме като обица на ухото за всички населени места. Само ще кажа, че на Владайската деривация и на Палакарийската деривация, които карат вода към язовир Студена, няма учредени санитарно-охранителни зони. Няма. Тоест там може да се излива всичко. Разбирам те. Последният въпрос за водата. Идеята да бъде национализирано отново, според мен безспорно това е точният термин, защото достатъчно голяма част от ВИК-тата са или частни, или смесени частни обществени, частни публични, общински или държавни. Не чух? Общински държавни. Това е общински държавна собственост на държавата и общини. Не, има и частни, примерно Софийска вода е, мисля, че контролния пакет е у французи, френска частна фирма. Той е концесионер, той потребява, оказва услугата доставка. Да, съгласен съм. Въпреки това, идеята да бъдат удържавени всичките те, без значение дали са общински, дали са държавни, дали са отдадени на концесия на частен ползвател или оператор, как ги обясняваш ти? Спомням си, че с теб наживо сме разговаряли много пъти. Въпрос с добрия и лошия стопанин не е въпрос държавна или частна собственост, а е въпрос, поне според мен, с наистина прилагане на закона, с цялата му строгост и с всички необходими детали, за да бъде избегната една такава подобна криза. В този смисъл, тази идея ти как би я коментирал? Би ли я подкрепил, примерно, ако от теб зависи чисто политически решението да бъде взето? Централизация не трябва да има. За мен централизацията не е ефективна. Дали е смислено, когато решенията се взимат на едно място? Ами, ако си го представим, че всичките ВИК-та бяха едно дружество и това дружество се управляваше направо от министъра на околната среда и водите, вероятно щяхме да... Нека да не си го представяме това, да. Окей, разбрах.
няма смисъл от централизация, по-скоро има смисъл от някакви целенасочени и систематични действия. За съжаление, в момента основната задача, която има правителството, да осигурява пари без да мисли как ще се изразходват смислено тези пари. Това е основният проблем. Пари има, въпросът е, че те не се изразходват смислено. Разбирам. Буклука. Какви са най-общо според теб измеренията на проблема, българските измерения на проблема? За Италия виждаме 4 години, мисля, че тече разследването. 3000, ако не се лъжа, такива некарабинери от техния антимафиотски корпус са участвали в разследването. Един от прокурорите, които участват, е известен, идвал в България няколко пъти, вече го напомням това, Никола Гратери. В резултат на съмнения за теч, последните дни бяха ускорени и акцията беше изпреварваща, за да не бъдат информирани всички. Бяха арестувани над 300 души. Част от, оказа се в последствие, първоначално ни мълчаха от техните служби, но се оказа, че е свързано и с Буклука. Да речем, Буклука тръгва от Италия, пътува там по земя, по въздух, по море, по ясно знам, не, по море не може, но не, пътува по някакви транспортни средства. Не може по море. Вероятно може и по море, да, наистина. Стига в България. И какъв е проблемът тук у нас? Първо, екологично може би трябва да го коментираш. Второ, чисто административно, някакви разрешения се издават, някакви квоти се одобряват. Кои са отговорните? Не търсим, нали, наказателна отговорност, чисто обществено, кои са отговорни за този процес, за това, че в България се оказва, че 1,5 милиона тона италиански буклук евентуално е трябвало да бъде изгорен тук и ние да го издишаме това нещо. Не мога да кажем дали 1,5 милиона италиански или просто някакъв буклук. Това, че в някои тецове и предприятия си правят площадки за 1,5 милиона, и той може да е български, може през тази площадка за годината да минат и 10 милиона тона. Ставаше дума за значително количество, буквално стотици тонове. В момента значителни количества отпадъци се движат из цяла Европа. Но в останалите държави имаме един добър начин за контрол. Тоест, отпадъка е ресурс. Нали, трябва да е ясно. Отпадъка е ресурс, той струва пари, както неговото събиране, сепариране, разделяне и използване, нали, всичко струва пари. Тъй, че от тази гледна точка трябва да знаем, че няма как да спреме движението на отпадъци в Европа. Просто защото отпадъка за един е ресурс за друг. Въпросът е обаче, че в държавите членки, които са малко по-добре развити, става дума за един много сериозен контрол. Какво излиза, какво влиза, при какви условия, къде отива и как се използва и има ли вредни въздействия върху околната среда. Това, което го няма в България. Тоест, на първо място, вчера, онзи ден, мисля, че коментирахме публично с Биво, че те в България не могат да разберат нито един документ, нито една нотификация, откъде идва буклук, с каква цел и към кого. Това нещо може лесно да се види на интернет страниците на чужите министерства и в Италия, и в Германия може да видите тези документи за нотификации, които разрешават на фирмата Хикс да внесе 100 тона пластмасови отпадъци, които да отидат примерно в Елин Пелин, където да се използват за еди какво си производство или да отидат в циментовите заводи, които да ги изгорят. В България това се крие и това е сериозен проблем и това е сериозно нарушение на самия регламент по транспортирането на отпадъци, защото самия регламент казва, че информацията, която касае нотификацията и изобщо движението на отпадъци, информация за околната среда и тя трябва да е публична по подходящ начин представена на гражданите. Тоест Министерството в момента, защото не знае как да реагира или не иска да реагира, то крие информация. Всяко Министерство, когато крие някаква информация, значи нещо не му е кеф да я покаже, защото ако беше нещо хубаво, той първи щеше да излезе по всички интернет страници и телевизии, съответния министър да обяснява. Щом се крие информацията, означава, че имам проблем, а щом има проблем, трябва гражданите и журналистите да ръчкат, за да се освети съответния проблем. Тоест, когато видиме списъка с нотификациите, т.е. разрешенията за превоз и внос на отпадъци, ще знаем, че вече имаме някаква система за контрол върху това какво влиза. Докато този списък е тайна, информацията е тайна, значи имаме проблем.
На второ място, страните, когато влиза отпадък, те ги проверяват. Какво влиза, в какво състояние, дали отговаря на заявеното, защото може да не отговаря. Правят се проверки на цялата партида, това, особено когато е балиран един отпадък, това е сериозен проблем, защото в едната бала всичко може да е наред, в другата бала може да имате несортирани отпадъци, вредни, опасните и нататък. На трето място, когато отива да се утилизира по някакъв начин, дали ще се използва, претопява или ще се изгаря накрая, също има контрол. В момента много се скача върху горенето на отпадъци. Трябва да знаем, че горенето на отпадъци само по себе си не е опасно, но зависи от отпадъка и от горивната инсталация и това как тя работи. В България нямаме система и Министерството на околната среда и водите няма система да контролира по какъв начин, т.е. какво влиза като отпадък към съответния ТЕЦ или циментов завод, какво е неговото състояние, т.е. какво има в него и след изгарянето какво се отделя във въздуха. От тази гледна точка е силно опасно да допускаме във всякакви инсталации, които не са проверени, особено без оценка за въздействие върху околната среда, да се горят отпадъци. Тоест в ТЕЦ-ове, в циментови заводи и така нататък. Значи, в циментовия завод заради температурата е малко по-сигурно, но и там трябва да се контролира, но специално за ТЕЦ-овете, особено за тези разрешения, които се даваха на корем от риосите към ТЕЦ-овете на Ковачки, и то без доклади по оценка на въздействие, защото директивата по ОВОС има изискване за определено количество дат, което е задължителна процедурата по ОВОС. И всичките заявления на ТЕЦ-овете бяха с един тон под съответното количество, за да не подлежи на ОВОС и минаваха без процедура. И ги издаваха разрешение. Това е същия този министър с същите директори на РИОСИ, които той е назначил. От тази гледна точка е много съмнително всичко, защото никой не контролира, нали, какво точно идва в горивната инсталация и какво се изхвърля. За някои от отделенията просто в България няма технология, няма техника. Не министерството, изобщо няма техника. Да. Това може да бъде също съставомерно, това, което ти казате, издаването на корем на тези разрешения, примерно през седмица за хикс тона минус един, така че да е под критичната маса и да не е необходима проверка и така нататък. Тук може да има някакво нарушение на закона, ако наистина се види, че се разбива нарочно под дадената сума, като примерно класическата схема с злоупотребите с обществени поръчки, вместо да има една каквато трябва да бъде, се разбива на няколко малки, под 50 000 лева, минава, никой не проверява и всичко потъва. Разбрали ми въпроса? Много по-лесно е. Няма смисъл да такова разбиране, тъй като това е годишно количество, сега ще те излъжа, мисля, че не, дневно беше. Няма смисъл да търсят да падат със съответния тон, да занижават в съответния период, по простата причина, че никой не го контролира. Тоест, ако отворите отчетите на Министерство на околната среда и водите и видите броя на разрешителните и становища по Закона за околната среда, Закона за биологическото разнообразие, Закона за защитените територии и нататък, които се издават, и броя на проверките, които се правят. Тоест, ако средногодишно в периода 2012-2016 година се издаваха 15-16 хиляди различни акта, разрешения, становища, решения и нататък, и се проверяваха 400-500, нали разбираш какво е нивото на проверка. Тоест, имаме система за предварителен контрол, която е самото издаване на становище, решение с някакви условия се определят по него, и реално нямаме система за текущ и за последващ контрол. Да. Тоест, Министерството издава едни решения, но никой не ги проверява тези решения, спазват ли са, не са ли спазват, или поне не се проверява в съответната степен. Е, това е подобно на, Атанас Чубанов разказа, подобно на проверката на прокуратурата за къщата за тъщи. Проверява се само дали са били легитимни, когато са кандидатствали, но не и дали са изразходвани след това средствата правилно, дали къщата е функционирала според условията, при които отпуснат
тази помощ, нали, от Европейския съюз, от еврофондовете. Горе-долу, доколкото разбирам, тук схемата е същата. Нали, проверява се предварително. Какво искаш? Искам 100 тона. Може, щом не са 101, може, ама дали не са 1101, никой не проверява след това. Това ли казваш? Аз мога да карате 120 тона или 1000 тона. Разбирам. Абсолютно същото. Добре. Казуса с Софийския инсинератор, аз изпълням, че го следих до едно време, но аз общо взето го следих основно в тази му характеристика, свързана с това колко ще струва, какви пари ще бъдат взети и колко би се отразило това на джоба на данъкоплатците софийските, защото общината ще трябва тези пари в края на финансовия период, там на финансирането, на периода на финансиране, да ги е възстановила, най-грубо казано, тези, мисля, че ставаше дума за около 60 милиона евро или лева, не си спомням точно колко беше. Евро, да. Там има ли какво да се притесняваме от гледна точка на финансите, дали ще бъдат изразходвани средствата правилно, защото това са парите на данъкоплатците, отново го повтарям, и има ли някакви основания за притеснение относно качеството на горивния процес, така че в центъра на София, на практика до Централна гара, това е на километри и половина-два от по права линия от Александър Невски, примерно, че в центъра на София няма да се бълват някакви вредни химикали. Сега, основният проблем при тази схема, която избра Столичен общински съвет в миналия си мандат, е следния. Предполагаме, че хората ще отделят толкова или повече отпадъци и да. Предполагаме, че няма да ги разделяме, сепарираме и да ги използваме наново, ще отиват за изгаряне. Да. А всъщност това, което Европа, което изисква от нас, е все повече рециклиране и по-малко подобно оползотворяване. А това, което аз го виждам вече като гражданин на София и като потребител, мога да кажа, че договорите на фирмите, които се занимават с опаковките, реално не се изпълняват в необходимото количество. Не знам откъде те добиват съответните опаковки, за да докажат изпълнение на целите. По проста причина, че в момента, поне в моя район, тук ми липсват няколко кофи, които иначе ти говориш... ги имат в документ. Искам да го изясна това. Ти говориш точно за тези жълта, синя екопак, които са. Да. Тоест, не казваш, че изобщо не се разделя, не се сепарира отпадъка, а че по-скоро не се изпълняват поетите ангажименти за количествата. Това ли казваш? Правилно ли те разбирам? В България всичкото, особено по отношение на ангажиментите, трябва да знаеш, че е много готино, то се декларира. Да. Не се смей. Знаеш ли как се отчитат концесии? Не. Аз декларирам, че съм добил 10 000 тона баластър и съм ги продал по 1 лев и дължа на държавата 4% от тези 40 000 лева. Ама аз мога да съм добил 100 000 тона и да съм ги продал по 10 лева, ама защото съм декларирал 40 000 лева, толкова ще платя концесия. Това е... Това е... Извинявай, но това са отношения, които се основават на взаимно доверие. Абсолютно на взаимно доверие, всичко работи на доверие и... Само защо не разбирам, не минеме и ние гражданите на това, да декларираме колко сме взели от работодателите си, да сме получили, да кажем, ето ви, толкова сдаваме на държавата. Имайте ни доверие! Имайте ни доверие! Имайте ни доверие! Доверието е само към бизнеса, не към обикновения гражданин. Да. На второ място, според мен е... Към настоящия момент, даже към настоящия момент, ние не произвеждаме, поне в отчетите, които като общински съветник видях сега за 9 месечето, няма такива количества РДФ гориво. Тоест, може да се наложи на 10-та година да внасяме. Тъй като образованието, средното ми образование икономическо, ще кажа, че инвестиция, която се изплаща на 30-та година, за мен не е инвестиция. Нали, на 30-та година това съоръжение ще се нуждае от подмяна, т.е. риска да носи до загуба е много голям. Допълнителното натоварване вече с фини прахови частици и нататък, това е отделен въпрос. Считам, че въздуха на София е достатъчно мръсен, за да го натоваряме и минимално, а то няма да е минимално, защото в докладите по оценка на въздействието бяха пропуснати и нямаше точни измервания за количеството на фини прахови частици, които ще се генерира от транспорт.
на отпадъците, движейки се наляво надясно из града, и съответно на горивото също, движейки се наляво надясно из града. Това, както се убедих, особено покрай линията на данъците, които и таксите смет, които се дискутираха през декември месец в Общинския съвет, е ключово важно. Признавам се, аз съм горски, разбирам от гори, от защитени територии, от биологично разнообразие и малко води, околна среда, процедури, но не знаех примерно, че основното количество на фини прахови частици, особено при моторните превозни средства, е както излиза от ауспуха, толкова излиза и от гумите. Тоест от самото въртение на гумите по асфалта, да, и паважа и вдигането, нали, те също генерират. И от тая гледна точка всички онези приказки, как видите ли в момента вдигаме данък за моторни превозни средства на най-замърсяващите, всъщност оказаха абсолютно праг в очите на софийските граждани, защото най-замърсяващите, а именно тежките автомобили, тежкотоварните автомобили, автобусите, те са със смешни данъци и те не са вдигнати от 2007 година. Тоест, ако една лека кола, най-обикновена, примерно нашата, която ние ползваме в момента, ще има 120 лева данък, един автобус или един самосвал или един бетоновоз, който работи всеки ден от тези 365 ден, защото това е смисленото. Нали, бизнесът не си купува бетоновози и автобуси да си ги държи по гаража. Да. Дали той ще плати 60 лева? Еми, явно е, че не се цени честота на въздуха с тези данъци. Разбирам. По отношение на тези идеята, нали, за повишаване на тези данъци и такси, местни данъци и такси, аз много често задавам въпроса, не е ли разумно, ето, примерно онзи ден разговарях с твой колега Божилов, Димитър Божилов, кмета на Триадица, не е ли разумно вашата група, политическа група в Общинския съвет и кметовете от Демократична България, не е ли разумно да обсъдите, да натискате за някакви политически действия, свързани с това, примерно, да се направи адекватна ревизия, да се търси евентуално наказателна отговорност, ако бъдат установени злоупотреби, от този, който ефективно управлява средства на софиянци, свързани с, примерно, паркоместата, зелената и синята зона, центъра за градска мобилност. Спомням си, спомням, че един, със сигурност един беше загина не от естествена смърт, един от началниците на ЦГМ-то. В този смисъл това е една организация, една структура, една институция, която напълно основателно може да предизвика някакви съмнения за закононарушения, и то свързани с неща, които очевидно, нали, така, съкръщават живота, би го казал. Не е ли това една разумна алтернатива на, ти повдигна въпроса сам, нали, за таксите, за замърсяването от автомобилите, искането да се увеличи зоната, да се разширява, е свързана и с това шофьорите, софиянци да слезат от колите и да ползват градския транспорт, което ще запази въздуха по-чист. Но има и други алтернативни мерки, примерно изграждане на двоетажни, на надземни многоетажни гаражи. Разбираш ли ми въпроса? Значи, мерките за въздуха трябва да са адресирани към въздуха и мерките за отпадъци трябва да са адресирани към тях. И те трябва да са целеви мерки. Такива мерки от този тип, ние ще вземем един подоходен данък, какъвто е данъка върху моторните превозни средства, и ще го използваме за постигане чистотата на въздуха, е малко вероятно да се случи. Ще дам един пример. Аз поисках справка за количеството моторни превозни средства, които са регистрирани в София, и си направих една оценка колко би платил примерно собственика на един от луксозните джетове, трансатлантически самолети, луксозни, които имаме 2-3 в България, които могат да прилетат от София до Латинска Америка без да спират за зареждане. Доколкото знам, нали, той ще плати 800 лева данък, толкова колкото са 2 или 3 леки коли от по-скъпите. По същия начин ти казваш, трябва да, нали, да се съберем да го предложим. Да, трябва, но трябва и някой не, да не, го приеме. Питам дали не е редно да се търси действие в тази посока. Редно е, нали, примерно аз в становището си по план сметката за отпадъците предложих да се спре използването на средствата за отпадъци, които събираме като такса смет, за неща, които не са свързани с отпадъци, защото най-малкото е нарушение на закона за управление на отпадъци. Дай един пример за какво става дума.
Ми, примерно, сега са решили да строят фабрика за производство на пелети от дървесината и обясних всъщност, че дървесината не е отпадък. Тоест, тя не попада в обхвата на биологичните отпадъци. Е абсолютно безумно да планираме как 10 000 тона дървесина от софийските паркове ще влиза в фабрика за пелети. Нали, най-малкото, защото дървесината не е отпадък, и съответно становището е, че не познавам закона и дървесината била отпадък, добре. Говориш за, примерно, тези клони сухи, които падат и така нататък. За това ли става дума? Да, няма 10 000 тона, нали, това и общинските гори да се включат тук целите, да, цялото ползване, пак не могат да се натрупат толкова, сколкото в момента се строи фабрика за пелети, но там сумата не е голяма. 1 милион, но въпросът е принципен. Да. По същия начин предложих таксите по закона за управление на отпадъци, които се депозират в сметки към Министерство на околната среда и водите, но могат да се използват за нашите системи, а там са около 27 милиона лева до момента Столична община е депозирала и нито един лев не е използвала, нали, да се използват. Съответно ми обясниха, ама видите ли, нямаме наредба, няма не знам си какво, не може да се използват и никъде не се използват, което е абсолютно смешно, защото всички регионални инспекции по околната среда и водите имат публични регистри, където виждаш как тази или онази община използва тези пари за закупуване на сметосъбиращи коли, за нови кофи за букуките и нататък, т.е. могат да се използват парите, но ние предпочитаме да не ги ползваме, да събираме от фирмите, от гражданите нови, а те да си стоят. За какво ги пазят, един Господ знае. По същия начин мога да кажа, че София е от малкото общини, които е наднесла такси в Министерство на околната среда и водите. В повечето общини има проблем с недовнасяне, че дължат, примерно, има общини с по 6, 7, 8 милиона не са внесли, което ще означава глоби за техните кметове. Обаче столицата е много добра. В рамките на последните 6-7 години е наднесла над половин милион. Половин милион не са много за цялата план сметка, но от тук 1 милион, от там половин милион, на трето място 27 милиона. Нали, бях направил предложение да се намалят таксите с около 10-13%, използвайки тези резерви. Естествено, не бяха приети от управляващото мнозинство. Разбирам. Логиката, опитвам се да я разбера, следейки особено казуса с градския транспорт, паркирането, чистотата на въздуха. Логиката, според която, мисля, че няма да сбъркам, ако я пресъздам толкова опростено, според която ЦГМ се оправдава, ние парите, ние печалба нямаме, защото парите, които ги взимаме, ги даваме за субсидиране на транспорта. Няма ли нещо порочно в тази логика? Ако аз, разбира се, правилно разбирам нещата. Естествено, че има порочно. Значи, колкото повече се бавят нещата, толкова с управлението на градския транспорт, толкова повече ще плащаме и по-скъпо ще ни струва. Аз се задавам въпроса, какво стана с системата за 100 милиона, която се инвестира, за да почне всеки един от нас да плаща това, което потребява. Т.е. като се за една спирка, плаща за една спирка, а не за лев и 60. Искаш да ни пратиш някъде в Западна Германия или в Америка, примерно? Не, не, ние сме ги платили парите. Те са платени, тези 100 милиона са платени. Ако отидеш в... Нали, ти виждаш и такива синички табалца, които стоят и да тестови режим, всъщност това вече е платено. Защо не се включва? Да, аз имаш ли, че такава система съм виждал в Чехия, в Прага, в Германия, не помня къде, може би в Мюнхен и в Штатите в 1-2 града, взимаш си за някаква зона от до 3 спирки, 5 спирки, до 3 спирки е безплатно, примерно в Солт Лейк Сити, централната част на града е, имаш там някакъв безплатен транспорт. Ти искаш да ни пратиш там, София, да се премести в някоя от тези дестинации, ако тази система бъде реализирана. Асене, ние сме го платили като жители на града. Въпросът е, че не сме го получили. Тя не функционира. Иначе вече е платено. Вече е платено. Това не го знаех. Признавам, от теб го научавам сега. Така, другия въпрос е с ефективността на разходването. Ще дам един пример. Центъра за градска мобилност използва част от тези пари за тротуари. Прекрасно. По моя път аз се движа доста пеша. Виждал съм ти някои от лайв стримовете, да. Да, има градинката при църквата Свети Николай, където правиха точно центъра за градска мобилност, ремонт на едни 120-130 метра. Те го правиха, може би, 2 месеца и половина. Нарочно попитах роднина, който е
човек, който се занимава с контрол върху строителство, той каза, аз ако го направя това за по-малко от 2 дена, т.е. за повече от 2 дена съм загубил. Да. Но той инвестира в собствен проект и управлява чужди пари и каза, това нещо е точно 2 дена с моите екипи и е приключен. Ако го направя 3 дена, вече губя пари. Да, а там се влачи няколко месеца, казваш, да. Еми, да. Това е отново в потвърждение на моята теза, че трябва да има това, което се случи днес в МОСВ, най-накрая трябва да се случи и в ЦГМС, според мен. Не може нещо, което частника ще направи за 3-4 дена максимум с загуби, а държавният служител или общинския да го влачи това 6 месеца, примерно, като тук текат надници, текат... харчат се пари. Значи, не го сравнявай с това, което се случи в Министерство, защото аз не го харесвам това, което се случи в Министерство. Защо? Това показва, че системата не работи. И то не работи по най-гадния начин. Защото като природозащитни организации от август месец 2017 искаме оставката на Нено Димов и то заради явни проблеми, които той не може да реши или не желая да реши. Да. Управлението и прокуратурата си пипат оная работа и с извинения на твоите зрители. Вече... Чешет след не ги сърби, нека го кажем така. Да, повече от 2 години. Само да кажа, че наскоро прокуратурата, областната прокуратура в Перник, той каза, нали, отговорността за управлението на водата е на министъра на околната среда и водите, на стената е на министъра на регионалното развитие и те са отговорни. В същото време, когато стигна в главна прокуратура, изведнъж тези министри изпаднаха извън лицата, които се разследват. Днеска отново се появиха, което показва, че имаме проблем в прокуратурата. Тоест не могат лицата, които да са отговорни, да изпадат и да се появяват по този начин, а още по-малко да се извеждат под гледането и под обективите на телевизионните камери. Нали, разбираш, че нали, то не е на момента. Тоест министър Нено Димов няма какво точно да скрие в момента в кабинета си или в къщи. Нали, той каквото е подписал последните 12 месеца и е разрешавал съответните количества вода да се теглят и не оказва контрол, той не може да го скрие това нещо. Той не може да предприеме действия да... А, тоест, ти казваш, че това сега е по-късно, грубо казано, за да свали напрежението. Грубо по-късно и независимо, че аз лично отново казвам, от август месец 2017 година му искам оставката, не одобрявам подобна по-късно, защото не е полезна за институциите и не е полезна за обществото. Добре, съгласен съм с теб. Аз бих приел обаче, че подобни действия трябва да бъдат публични. Може би бих се съгласил само до там, че с теб, само до там, че те биха били окей, ако бъдат навременни. Тоест, веднага след като стана ясно, че има такава криза, тогава да бяха отишли там разследващите органи, да бяха иззели материали, документи, да го бяха ескортирали, нали, за разпит до районното, термина е да го, нали, задържане според закона за МВР. Но сега наистина вече се минава в тази част, нали, която е по-късност и която наистина е, малко е, какво беше, ти си абсолютен престъпник на земята, на колене, нали, горе-долу в тази схема влизаме. Добре, Тома, вече 1 час разговаряме и 10 минути. Нека да прекъснем тук разговора. Интересно ми е да слушам и гледам, че общото хората са постоянно количество, нали? Т.е. няма спад на интерес, но ще те оставя да оздравяваш, да се лекуваш и утре да се лекуваш. Да, и предполагам, че утре, не знам, имате ли сесия или нямате в общинския съвет. Нямам. Слава Богу. Да, те бяха в сряда ли? Кога са ви там на вас? В сряда май бяха също. Така, благодаря ти много, лека вечер ти пожелавам и ако има повод, пак ще те покана за коментар някой от едните дни, седмици и така нататък. Сега ще изключа аз теб от видеото. Моля те, да. Бъди здрав и здраве на твоите зрители. О, забравих, ама то вече отминаха. Успешна година ти пожелавам и на теб също да ти се връщат пожеланията. Ти, семейството, приятели, колеги, всички... китайските любезности. В интерес на истината искрен съм, наистина пожелавам всичко най-добро. Моля те, прекъсни ти връзката, аз ще изключа сега от видеото.